Какво ще готвиш, Андре? Ще приготвя аспержи с нещо като сос холандес, авокадо, варено яйце, прегоряло масло, сол, пипер, лимон. Това ще ми е соса. Добавяме малко по малко маслото. Аз го обичам леко да има прегорял вкус или както се казва орехов вкус. Малко лимон. Сосът е готов. Отивам да приготвим аспержите. Вече съм си загрял тигана с малко масло. Слагам ги просто 2-3 минути. Аспержата бялата трябва хубаво да се обели, за да няма тези власинки. Може да го направите и с зелени аспержи. Аз слагам винаги малко пудра захар в аспержите, защото те леко нагарчат по някой път. Оставяме ги да се запържат. Взимаме си чинийката. Слагаме обилно. Авокадото има лек вкус като зелена аспержа. Имаме нарязан див лук, изпържено панко галета в масло. Разбъркваме хубаво, малко пипер, малко сол, това ще ни бъде като гарнитура. Аспержите са ни готови, зависи как ги обичате. Аз ги обичам малко повече да са ни хрупкави. Ако искате, може да ги пържите малко по-дълго време. И сега обилно отгоре панко галетата с лука. Това ще ни е гарнитурата. Едно ястие, което се приготвя лесно. Това е идеята и на моите рецепти, които ще правим, да стават бързо и лесно. Така че, добър апетит!